Здравейте, приятели на AlphaWin! Промоцията безплатно гориво за цяла година приключи. Благодарим за огромният интерес от всички вас. Днес е денят, в който ще изтеглим 12 късметлии, които ще получат карта за безплатно гориво, с която може да зареждат цяла година. С тази карта ще имате свободата и безгрижието да отидете на море, планина или екскурзия за уикенда, всичко това без да мислите как да заредите автомобила си с гориво. Пред вас виждате програмата, в която са въведени всички кодове на участниците, които са спазили условията за участие. Надявам се да сте готови, нека да започваме. И първият късметлия е К. Гинчев. Вторият победител е В. Крушалийски. Третата карта за гориво отива при В. Димитров. Четвъртият късметлия М. Тодоров. Петият късметлия е Р. Иванов. Шестата награда е за К. Дамянов. Седмата карта за гориво отива при И. Стоянов. Осмата карта отива при Ц. Цачев. Деветата награда отива при В. Петрова. Десетият късметлия е С. Попов. 11-та карта за гориво отива при С. Георгиева. И 12-тият печеливш е М. Димитров. Честито на всички 12 победители! Имаме ангажимента да се свържем с вас, за да получите своите награди. Пожелаваме ви безгрижни километри и много емоции с AlphaWin!